Здравейте! Вие сте с вечерния метеорологичен бюлетин на Националния институт по метеорология и хидрология днес, 12 април. Христос Воскресе! Здраве и светли дни на всички! Както се вижда от спътниковите снимки, днес над по-голямата част от страната времето беше предимно слънчево. По-значителни увеличения на облачността имаше над източните, а след обяд и над планинските райони, но само на отделни места там преваля слаб дъжд. От спътниковата информация също много добре се вижда и облачната структура, свързана с африкански циклон, към чиято система се е вградил и сахарски прах. Тя ще окаже съществено влияние на времето през следващите 48 часа на Балканите и у нас. Минималните температури тази сутрин. От минус 2 градуса в Кнежа, Видин и Чирпан, минус 3 беше в Драгоман, до 6-7 градуса по Черноморието и в крайните южни райони. Към 15 часа температурите бяха от 10 градуса в Разград до 18 градуса в Благоевград и Сандански. През следващото денонощие облачността над страната ще продължи да се увеличава и вплътнява. По-значително ще е над югозападните райони. Там само на отделни места ще привали слаб дъжд, а по най-високите върхове на Пирин и слаб сняг. Минималните температури сутринта ще са между минус 1 и 4 градуса, по-високи по долините на Струма и Места, както и по Черноморието. Утре максималните температури в по-голямата част на страната ще бъдат между 13 и 18 градуса. Вятър ще е предимно от юго-исток, слаб в източните райони до умерен. В София минималната температура ще е около 2 градуса, а максималната около 16 градуса. И във вторник над източната половина от страната ще преобладава слънчево време, докато над западната облачността ще е предимно значителна, но все още без съществени валежи. През следващите дни от сряда до края на седмицата облачността над страната ще е предимно значителна и на много места ще има превалявания от дъжд, главно в западната половина от страната, а през почивните дни и в източната. Въздушният пренос в приземния слой ще е от изток и североизток, предимно умерен. Преобладаващите минимални температури най-често ще бъдат между 4 и 9 градуса, а максималните предимно между 12 и 17 градуса. Така завършва вечерния метеорологичен бюлетин, подготвен днес от дежурните синоптици Виктория Клещанова, Калин Петров и от мен Красимир Стоев.